Здравейте, приятели! Обичайната права колонка в четвъртък вече има малко повече мачо, от които да избираме. Затова 9,83 общ коефициент от 4 мача, макар че стартираме правата колонка с един двобой от Китай, Шанхай Порт Ронг Ченг, гол-гол за 1,85. Хобро Фремат Хикс 2, това е матч от първа дивизия на Дания, Хонка срещу Хик Хелзинки от Финландия, Гол Гол 1.87 е и Спартак Москва срещу Зенит двойка за купата на Русия 1.89.83. Вижте прогнозите в Букмейка рейтинги тази права колонка и да я заложим.